Здравейте, добър вечер, добре дошли в залата за презентации. Аз съм Галина Халачева и съм нетворкер. Опитвам се да помагам на хората да намерят своето място в живота. Разбира се, само тези, които са отворени да го потърсят и тези, на които биха им харесали идеите, които искам да дам. Ще ми позволите да споделя екран, за да мога да ви представя това, което искам. Се отвори. Малко го отварях. Нямаше никакъв проблем. Готово. И така, това, което искам да споделя с вас е една наистина невероятна възможност за докарване на допълнителни доходи или дори за основни такива на един малко по-късен етап. Разбира се, не сме тук, за да обещаваме бързи печалби, но за сметка на това пък може и така да се получи, в зависимост от това кой как е предразположен да работи, колко бързо иска да постигне всичко това, което си е поставил като цел. Напълно е възможно да се постигне и за много кратки срокове, защото имаме такива резултати. И така, компанията, която бих искала да представя на вашето внимание е Atomy. Atomy е основана през 2009 година в Южна Корея от Хан Хил Парк, този прекрасен, симпатичен господин, който виждате на екрана. Вече в повече от 56 държави разполагаме с тази платформа и в предварителен маркетинг са още над 30 държави от Африка и Америка. Цяла Европа, всъщност България включително, бяхме присъединени първо към английския сайт на 28 юни 2021 година. От тогава имаме възможност да се развиваме. След това на 17 април 2023 година вече имаме свой собствен сайт, европейски, с офис и склад в Германия. Получаваме при регистрацията си обаче един глобален номер. Това е което ни прави, което ни приравнява към MLM компаниите, макар че сме една дигитална платформа за разпространение на продукти. И то на най-добрите продукти. След малко ще видите как и защо го казвам. Но понеже имаме компенсационен план за разпределение на дивиденти, това ни кара да бъдем и в редиците на MLM компаниите, макар че сме коренно различни като компенсационен план от всички тях. И за да бъдем регистрирани в тази платформа, трябва да имаме покана от някой, който вече е регистриран. Иначе можем да се сравняваме съвсем спокойно с всички дигитални платформи, като Amazon, eBay, Alibaba и така нататък, с още една разлика, разбира се, че при тях има различни дистрибутори, можете да намерите една и съща стока на различни цени, докато при нас това няма как да се случи. Единственият и официален дистрибутор на всичко, което се предлага на нашата платформа, е
Atomy. Целта на Atomy е да се превърне в водещ глобален център за дистрибуция на потребителски продукти, като ще осигури абсолютна конкурентоспособност, способна да свърже всички производители и потребители в света чрез своята глобална платформа за разпространение. Компанията извършва своята цел и визия чрез две основни стратегии: стратегия GSGS и стратегия Мастиш. И двете означават най-доброто от цял свят. Компанията издирва продукти, където са най-добри, в коя държава даден продукт е най-добър. Примерно, определена билка, която се използва в дадени продукти, в коя държава расте при най-благоприятни условия, точно тази билка се използва в нашите продукти или пък като основен продукт за продажба. Мастиш, разбира се, означава повече престиж. И така в нашия онлайн магазин ще намерите биоразградими и натурални продукти за ежедневна употреба. В няколко основни линии: здраве, лична грижа, красота, дом. Като, разбира се, основният звезден продукт на компанията е Хемохим. Това е един продукт, с който съвсем спокойно бих могла да кажа, че можем да спасяваме животи. Помага при борбата с най-страшните болести на имунната система, включително рак. Аляска омега-3, спирулина, витамин С, пуер-чай, пробиотик невероятен, сок от нони и много, много, много други хранителни добавки, полезни за нашето здраве. Лична хигиена, разбира се, всичко това, което ние ползваме всеки ден, като паста за зъби, четка за зъби, кремове за ръце, шампуани, балсами, душ гелове и така нататък и така нататък. Най-доброто, отново повтарям, в цял свят. Пастата ни, например, е като един натурален антибиотик с прополис и зелен чай. Четката ни е с златно покритие 99,9% в косъма, изключително нежна, фин косъм, антибактериална, дори може да почиства зъбите и без паста. Шампуаните ни са няколко вида, в зависимост от нуждите на нашата коса и всичко останало, разбира се, което имаме на платформата. Грижа за кожата, разполагаме с най-доброто, с перфектната корейска козметика, която няма човек, който да не познава, да не знае, че тя е най-добрата. И при нас, разбира се, ще намерите най-доброто от най-доброто. И то на цени абсолютно достъпни за всеки един джоб. Затова, защото тук при нас плащате за продукта и за неговото качество, а не за някоя марка, както обикновено се получава, когато искаме да си купим маркова козметика или без значение някакъв марков продукт. Там плащаме повече за името, за марката, отколкото за това, което получаваме в реалност. Тук разполагаме с абсолютно качество на абсолютна цена. Това е мотото на компанията. Когато казваме, че Atomy има абсолютно качество, това означава, че ние просто разполагаме с най-добрите продукти на пазара, благодарение използването на високи технологии, които ни дават качеството, което обещават. И абсолютна цена означава, че компанията ще има възможно най-добрите цени за продукти с това качество. Atomy разполага с достъпни продукти за цялата аудитория. Линия от продукти втора фаза, това са повече от 40 000 вече артикула, също така и услуги на платформата на Atomy. В момента са на разположение в няколко държави. При нас все още предстои да влезе тази втора фаза, но пък там вече ще имаме възможността да, освен тези 450 продукта с марка Atomy, които имаме или ще имаме на платформата, тъй като все още не разполагаме с всичките 450. Те постоянно се зареждат през
всеки месец или през месец идват нови и нови продукти, като артикулите ни съответно се увеличават. Но вече след навлизането на Атомиаза ще можем да закупуваме и всички от тези марки, които познаваме до сега, всички от тези продукти с тези марки, които харесваме, които обичаме. Те ще бъдат абсолютно всички продукти, които се намират примерно в платформата Amazon. Всичко, всичко. Няма да има продукт, който да не можем да намерим на нашата платформа. Разбира се, това все още предстои. За Европа също така тази компания разполага с една собствена апликация Extended Reality. Това е разработване на съдържание с разширена реалност, включително добавена реалност и смесена реалност, за използване в нашия бизнес. Този виртуален подход, подобен на научно-фантастичен филм, се стреми да укрепи връзките между членовете на Атоми и да улесни пътя им към успеха. Това е една компания, която се грижи изключително за благоденствието на своите потребители. Потребителят тук е най-важен. Атоми публикува първият в индустрията доклад за корпоративна устойчивост и получи наградата на министъра на търговията, промишлеността и енергетиката. През 2021 година продажбите в чужбина вече надвишават продажбите на вътрешния пазар, а през 2022 глобалните продажби надхвърлиха 2,2 милиарда долара. Атоми спечели експортна кула на стойност 300 милиона долара. Атоми става единствената компания в индустрията 3 пъти последователно сертифицирана за SSM, което означава управление ориентирано към потребителя, и съответно Атоми спечели голямата награда Добра компания за работа в Корея. Но разбира се, ние вече оценихме, че не е само добра компания за работа в Корея, а е добра компания за работа в цял свят, тъй като много бързо се разпространява на всички континенти, сме стъпили вече. И както казах, тази година предстои да бъде отворена Латинска Америка. Там вече имаме отворени Мексико и Колумбия, Бразилия също, и останалите държави предстоят тази година. Нека да се запознаем с компенсационния план набързо. Така, както казахме, тук можем да се регистрираме само като клиенти. Разбира се, когато сме клиенти, този компенсационен план нас не ни интересува. Интересуват ни единствено продуктите, да влезем и да си напазаруваме всичко това, което ни е необходимо. Но ако искаме да получаваме доходи от тази компания, като дистрибутори вече трябва да се регистрираме, и тогава, разбира се, всички тези търговски функции са в наш интерес. Какво ни прави различни? При нас имаме 100% безплатна регистрация. Нямаме месечно активиране. Нямаме минимални поръчки. Нямаме годишни такси. Нямаме минимални покупки за запазване на точки. С нищо не ни задължават. Нямаме никакви катинари. Само с една покупка годишно поддържаме акаунта си активен. Това, разбира се, ще важи повече за потребителите, отколкото за дистрибуторите, защото когато сме дистрибутори, ние вече ще се стремим за постигане на едни съвсем други резултати. Но пак важи и за нас. Купуваме продуктите тогава, когато имаме нужда от тях, а не по задължение. И знаете много добре, че има компании, които ви задължават всеки месец за от 150 евро нагоре да купувате продукти, с които се заривате в един момент в къщи, стават неизползваеми, непродаваеми и така нататък, само и само, за да могат да ви плащат едни по-бързи бонуси, по-бързи печалби, въз основа на всички тези задължителни покупки, които имате. При нас няма толкова бързи печалби, но затова пък, за сметка на това пък и никой не ни задължава да пазаруваме всеки месец, и то за определени
суми пари, които не са никак малки. В един момент, ако си направите сметката в една такава компания, където ви задължават, това, което ще ви платят, ще излезне в пъти по-малко от всичко това, което сте похарчили. И то за неща, които може би няма и да използвате. И така, тук ни заплащат с няколко вида комисионни и общи комисионни. Това са комисионните, генерирани от консумацията на вашия екип в Atomy при достигане на определени цикли. Бонуси за майсторство изплащат се на всеки 2 седмици според вашето ниво на квалификация през този период и ще получите дял от глобалните печалби на Atomy. Също така имаме награди и стимули. Това са наградите, които ще получавате, докато израствате в плана за кариера на Atomy. Тук при закупуване на продукти получаваме срещу всеки продукт определен брой точки, като при нас всички те са в хиляди. Споделям го, за да не се очудвате, когато видите изисквания, толкова хиляди точки трябва да имате, толкова хиляди. Значи всичко, срещу всеки продукт вие също така получавате хиляди точки. Примерно един хемохим ви дава 73 000 точки. Един комплект нощна грижа за кожата 14 000 точки. Една паста, комплект 4 пастички от малките по 50 грама са 2000 точки и така нататък и така нататък. Това е само като пример за ориентация. Какво означават всички тези точки? Когато ние самите закупуваме продукти, нали, всички покупки направени от нас, се натрупват и това се наричат лични точки. И вече имаме съответно и групови точки, тогава, когато започнем да каним хора в нашата структура. Всички покупки, направени от членовете на екипите ни, се наричат групови точки. Те също се натрупват до достигане на определени изисквания, когато вече компанията ще ви заплаща. Това ще го обясним след малко. Как Atomy разпределя доходите си? При доходи от 100%, нали, за компанията остава като разход 30%. Всички други 70% се разпределят между членовете на компанията, като 44% отиват за общи комисионни, 20% отиват за бонуси за майсторство и 6% отиват за обучителните центрове. И така, след регистрация, верификация и покупка на продукти за минимум 10 000 точки, което е примерно един шампуан и един балсам, започваме построяването на нашия бизнес. Когато ние вече сме закупили някакъв продукт, използвали сме го, харесал ни е и започваме да споделяме с наши приятели, ако искат също да се включат и да започват да пазаруват от платформата, тогава ние започваме да построяваме и нашата структура. Като тук работим по принудителна бинарна система, ето тук вляво е показано, което означава, че имате право на само 2 линии под вас, като вашият идентификационен номер за покана се използва само 2 пъти. Един път за първия човек вляво и един път за втория човек в дясно. Оттам нататък вече всички поканени от вас се регистрират по ваша преценка, разбира се, или плътно вляво на лявата страна, или плътно вляво на дясната ви страна и вече винаги под последният регистриран от тази страна, която сте си избрали. Ние не правим регистрация на никой в дясно, освен ако не е по негова изрична молба с негов човек, разбира се. Защо? Защото, примерно, тук както е показано бялото квадратче, ако аз сложа този човек тук на някой, на който просто аз съм решила, че искам да помогна, но той не иска да си помогне, защото ще бъде примерно само потребител, и аз ако му сложа в дясно човек, този човек ще угасне, няма да има подкрепата от никой, от този потребител, той няма да иска да се развива, така че той няма да регистрира хора под него, няма да му помага по никакъв начин и в един момент той ще загуби интерес и ще си тръгне.
Затова казваме, че винаги плътно в ляво регистрираме ние хора, без значение от лявата ни или от дясната ни страна. И двете имат своето плътно ляво. И така, ние имаме тук, когато имаме вече 10 000 точки и 300 000 отляво и отдясно от покупките на хората под нас, тогава компанията ни заплаща $20 или 16 евро. Но ние продължаваме да пазаруваме, защото ни харесват продуктите и вече сме натрупали 300 000 лични точки, което ни превръща в агент. И при същата работа, отново 300 000 и 300 000 при затваряне на цикъл отляво и отдясно, компанията вече ни заплаща $60 или 46 евро. Всички тези цикли биха могли да се случват всеки ден при една по-голяма вече създадена организация или тогава, когато успеем да затворим този цикъл, защото, както казах, компанията винаги изчаква по-слабата ни страна да направи тези 300 000 точки, за да се затвори цикъла и да ни плати. Тук имаме отново една разлика с останалите компании, че ние печелим от екипите си в цялата им дълбочина. Не като на други места, където ни слагат ограничения и казват печелите до 3-то ниво или до 5-то или до 6-то и край. Надолу вече, колкото и хора да има регистрирани, вие не печелите от тях. Докато тук се печели от екипа в цялата му дълбочина, без значение колко хиляди човека има надолу. Така че именно затова казвам, че в един по-нататъчен момент е напълно възможно тези цикли да се затварят всеки ден. И всеки ден вие да получавате определени комисиони. При 700 000 лични точки вече сме специален агент, тук вече сме готови за израстване в кариерния план, след малко ще го видим и него. И при 700 000 лични групови, извинявам се, отляво и отдясно, можем да затворим отново цикъл, който в един ден трябва да бъде обаче затворен, тогава $120 ще получим. При 1,5 милиона вече ще получаваме 240, при 2 милиона и 400 ще получаваме 360. Между другото, при 2 милиона и 400 вече тук компанията ни казва, че можем да спрем да пазаруваме от нашият номер. Можем вече да започнем да помагаме изцяло само на нашите две линии, на нашите екипи отляво и отдясно, като пазаруваме винаги с последният номер от лявата или от дясната ни страна, там където ни куцат нещата, където по-бавно се развиват, за да помагаме съответно на всички хора от тази линия нагоре да получат тези точки като групови и съответно не достигат и до нас. Разбира се, при достигане на този максимум трябва да правим само една единствена покупка и то минимална, ако искаме, годишно, за да запазим номера си. Както казахме в началото, че е нужна само една покупка за запазване на нашия номер в тази платформа. Всички останали покупки, както казахме, ще можем да ги правим чрез други номера, за да помагаме на екипите си. Виждате, че тук вече нашите не се променят, само растат екипите, растат покупките. При 6 милиона групови вече можем да получаваме $600 на ден, при 20 милиона вече $1000 и така нататък и така нататък. И 1200 и така. Растат непрекъснато. Дай Боже да стигнем до там. Майсторски бонуси, отново казвам, не е невъзможно, защото пред очите си го имаме като факт и познаваме хората, които вече ги получават. Имаме също така и майсторски бонуси. Получавайте бонус за всеки път, когато постигнете някои нива в нашия план за кариера. Имаме вече са 8 нива с този сервис Alice Master, който ни подари компанията преди 2 години, за да ни помогне по-бързо да се възползваме от тези майсторства и от тези доходи, разбира се.
когато имаме 700 000 лични точки и екипът ни отляво и отдясно за 15-дневка, обаче всички майсторства се оценяват на 15-дневки, на две 15-дневки от първите 15 и от 16 до края на месеца. И когато за една 15-дневка нашите екипи отляво и отдясно направят 1,5 милиона групови точки, ние вече сме Semi Sales Master със средна печалба от 1000 до 2000 долара, които са от общи комисионни, това за което говорихме преди малко, и плюс бонусите за майсторство през двете 15 дневки. От до, защото не знаем нито колко от цикъла ще затворим за тази 15 дневка, нито пък колко пъти, дали и двете 15 дневки ще успеем да достигнем майсторството или само едната. Sales Master беше и си остава основно като първо майсторство. Тук вече имаме 2,5 милиона групови за достигане, отново с 700 000 лични. Получава сме от 2 до 4 хиляди долара, плюс награди и стимули, едни от най-добрите продукти на компанията. Diamond Master трябва да имаме вече 1,5 милиона лични точки, за да го постигнем. И забележете, защо казвам, тук трябва да си помагаме непрекъснато. Тук е много важно работата в екип. Не работи всеки сам за себе си и няма как да бъдем изолирани. Трябва да има синхрон между нас, да си помагаме непрекъснато, за да може, ако искам аз да отида на по-горно майсторство, аз трябва да съм помогнала на двама човека отляво и двама отдясно да заемат моето предишно майсторство. И така един диамант вече от 4 до 10 хиляди получава и пак едни от най-добрите продукти на компанията, плюс вече първата парична награда. Това са еднократни неща, разбира се, при достигане на майсторството. И от тук нататък за всички майсторства важи това условие. Ако искаш да отидеш на следващото, трябва да си генерирал двама отляво и двама отдясно, които да вземат твоето предишно майсторство. Това обаче не означава, както много често някои казват, да, значи това е пирамида. Нека да изясним и този проблем. Много обичам, когато се стигне до там и когато някой ми каже нещо от този сорт. Първо, би трябвало да знаете какво е пирамида. Нали? Пирамидата ви обещава едни доходи, като иска от вас приходи, иска от вас пари, срещу нищо. Обещание за бъдеще, че вие ще получите някакви доходи. И обикновено не ги получавате никога. Тази пирамида изчезва в един момент. Докато тук при нас всичко е абсолютно легално. Знаете много добре, че за да пристигне един продукт в определена държава, се изискват най-различни сертификати за него, за да може този продукт да бъде продаван в определената държава. Някой път дори се е налагало промяната на неговия състав, за да може да се продава на територията на определена държава. Така че тук всичко, както казахме, е абсолютно легално и няма нищо като измама. На всичкото отгоре, срещу вашите пари, вие получавате вашите продукти, което означава, че е абсолютно равностойно на вашето пазаруване в съседния супермаркет. Там отивате, пазарувате и си оставате парите. Тук е абсолютно същото. Само, че тук, когато искате да споделите с някой това, което ви е харесало и той започне да пазарува от тази платформа, съответно вие ще получавате и бонуси за плащане. И така, няма да се спирам по-отделно на всички майсторства. При всеки един от тях растат печалбите, растат и наградите и стимулите. Ето виждате 10 000 долара, 4 екскурзии, при Royal Master от 30 до 40 хиляди, отново 50 000 долара, 1000 долара за кола под наем, банкова карта с 2000 и 4 екскурзии. При Crown Master от 40 до 50 хиляди долара, 300 хиляди долара като еднократна печалба, кола вече ваша
за 64 хиляди, не е под наем, както при предишното майсторство. Банкова карта с 5 хиляди и 4 екскурзии. И Imperial Master, това е последният майсторски клас, който където се получават над 50 хиляди долара, съответно 1 милион долара в краката ни се поставят на мотокар на една невероятна гала вечеря, луксозна кола с личен шофьор за 78 хиляди, банкова карта с 10 хиляди, офис с личен асистент и 4 екскурзии. Дай Боже всички да стигнем до това майсторство. И така, какво трябва да направите в Atomy? Разбира се, регистрация. Първо да потърсите човека, който ви е представил проекта и да се регистрирате. Безплатно е, нищо не губите. Да използвате продуктите, за да се уверите в тяхното качество, след което да започнете да препоръчвате тези продукти на други хора, а можете да им препоръчате директно и възможността за бизнес. И не забравяйте, че всички покупки ще направени от вас и вашия екип ще генерират точки, а всички точки ще се превърнат в пари и възнаграждения, за да растете в нашия план за кариера. И така, добре дошли в Atomy.